Приятел. Добър ден. Добър ден, най-сетна една жена. Казвам се Иванка Костадинова от Варна. Да. Имам идеи за българските емигранти в чужбина. Кажете. Миналия път си оставих номера в редакцията и помолих да ви го дадат. Обаче при мен. Не знам какво са направили. При мен, но много пътувах и не можах да се обадя, ще ви се обадя. Имам го номера. Помните го. Благодаря ви много, много ви моля, обадете се, имам страшно много идеи. Е, кажете поне една сега да. Не искам да казвам в ефир, понеже ще се възползват недобросъвестни. Аз имам нещо преди как да им помогнем на българските емигранти от чужбина да дойдат в България и да се изправят добре. Добре, благодаря ви. Нека да чуем друг зрител. Ало? Ало? Да, слушаме. Слушате ли? Да. Чувате ли ме? Много добре. Добро утро. Добро утро. Казвам се Драганова. И от съм, съм от Бесарабските българи. Радост. Съм шокирана. Благодаря ви, че пустих си столицата на майка ми. Болград. Благодаря на вас, професор Димитров. Е, не на мене. Чакайте, провести си. На полковника, си, на сержанта и на моята сътрудничка. Те отидаха. Ние какво тук завъртахме 2-3 телефона. Много съм, много съм шокирана. Това не беше работа. Моля ви се, не се вълнувайте, успокойте се. Майка ми също много плака и ми се обади. И аз тук вече много години ликувам, нали, нашите българи, защото аз съм ваша българка, се надявам. Не така? Всички сме едно, бе, няма бесарабски български. И село Каменка. Значи майка ви се обади, че е пристигнала българска военно-медицинска бригада там. Нещо слабо се чува, ви? А, слабо. Казвам, майка ви се обади, че е пристигнала. Майка ми се обади, че сте били в Болград и майка ми просто е шокирана. Понеже майка ми е истинска българка и тя се знае корените, както казва тя. И майка ми казва така, ако и ние се знаем корените, България ще стане същата. Просто трябва да се държим, да се държим на корените. Всеки трябва да се знае мястото. Да се отстоява неговото. Не може да са, нали, да са ласкани то на една страна, то на друга страна. Просто твърдо упорито напред. Твърдо упорито напред. Точно така. А вие живеете в България вече. Така ли? Време на екипа. Да живее България. Е, ако може да ме посетите, ще бъда много доволна. Лично ве, доктор, професор Божидар Димитров, ако ми виждате номера, обадете ми. Добре. А къде живеете? Аз не разбрах. Нещо. Къде живеете? В България ли живеете? Да, в България живеете. Добре, в кой град? О, не искам да ви казвам. Но ви дори града, аз не ви питам за улицата и номера. Не, няма да ви го казвам. Добре, хайде тогава. Искам, а тук искам да останаме да се свърси, ако може. Добре. Благодаря. Гледате ли какво впечатление сте направили? Хората се обаждат там на децата си в България. Да. Мен ми направи впечатление и стихотворението хубавото, което чухме. Защото такова стихотворение беше подарено на екипа от една лекарка, която също за България, посветено на България, което беше чудесно. Съжалявам, че... Искаш да кажеш нещо? Да, че отзвук е много голям. Хората са, това, както казах, е революция за там. Ние даже не успяхме да видим всичко. Ние си тръгнахме, а то още шуми. То ще бъде с години. Да. Казват, там в общността, като се събрахме вече. Години, пак ще ходим. Това ще се предава от поколение в поколение. Това е голяма работа, която е направила българска държава. Всичко обещава втора вълна. Трябва да сте готови. Между другото, готови ли сте? Винаги сме готови. И те вече там са готови, лекар. Защо? И сестри, и лаборант, всички. Добре, нека да чуем други зрители. Ало? Ало, добър ден. Добър ден. Обадя се Лазар Димитров от град Ветрен, Пазарджишко. Тази година се навършват 130 години от рождението на Славейко Василев, един голям българин. Да. И бих попитал дали би могло да се направи някакво предаване за него. Бихме могли, да. Славейко Василев. Една забравена личност, между другото. Да, благодаря ви. Да, нека да чуем друг зрител. Ало? Да. Професор Димитров? Слушам. Обажда ви се инженер Пенко Пенев, ветеран от Втората война. Просто съм възхитен от вашето предаване. Аз ви моля, обаче, не дейте казва, че имаме западни покрайнини за цари в Босилеград.
нашите западни покрайнини са на 40 км западно от град Ниш. Точно така. Но поне западни моля, покрайнини, аз казвам, за обикновено казвам, извинявайте, че ви прекъсвам, господин инженер, а казвам западни покрайнини и по Моравието. Все пак те са откъснати в различно време. По Моравието, откъснато в 1878 година, западните покрайнини в 1919 година по Ньойския договор. Веднага искам да кажа, че има още една българска общност в Сърбия, тя пък е най-западната и наскоро мой екип беше там. Това е във Войводина, има няколко много големи български села. И ние с изумление научихме, тази общност е почти забравена, но тя не е забравила българските си корени, между другото. И наскоро получихме, че село Бяло Блато организира, и то вече няколко години подред го организира, фестивал, наречен Българияда. Мой екип с подаръци, пак с прословутите фанелки, шапки, книги, учебници. Замина, бяха посрещнати много сърдечно. Това само преди няколко дни. Така че дори и западните покрайнини не са и, не е и течението на река Морава, която се смята за крайната граница на българската етническа общност. Всъщност е още по-назапад. Селата Бяло Блато, Иваново и други, които са, така да се каже, най-назапад от тази област. Нека да чуем други зрители. Ало? Ало? Слушаме. Добър ден. Добър ден. Господин Димитров, страшно много се радвам на това, което се случи в Украйна. Аз съм много силно пристрастена към българите в тези райони. Работила съм в Комрад в университета 4 години. Там е половината ми сърце. Свързах се с центъра на господин Врабевски и казаха ми, че трябва на държавно ниво да говоря. Много искам с вас да говоря. Кога е възможно? Андреева се казвам, Румян Андреева. Другата седмица заповядай. От Родорубец съм разговаряла с вас, но вие не ме помните, но много, много имам нужда да говоря с вас. Добре. Кога мога? Другата седмица. В кой ден? В който искате. А има ли час или... Няма, няма. Аз приемам, когато се обадя. Благодаря, има много идеи. Добре. Благодаря ви. Комрад... Всъщност да обясним, в Молдова. В Молдова се намира. И са, там живеят гагаузи. Да, гагаузската, а то гагаузия, автономна териториална област гагаузия в състава на Молдова. И там както гагаузи, така и българи живеят предимно. И те и гагаузите са българи, само че говорят на тюркски диалект. Това е нещо много интересно. То гагаузи си има и в България. В Комрад, в Варниц, има университет. На Варници им викат гагаузи, макар че не всички варници са гагаузи. Защото са от... Докато ние бургазлиите сме тракийци. Ов напират зрители. Нека да чуем други зрители. Ало? Господин Димитров. Слушам. Тодор Гигов ви се обажда от София. Тодор? Гигов. Гигов. Да. Гигов. Тодор Гигов. Се казвам от София, да. Искам да пожелая нещо на вашата среща. Един нов мост, който да свързва България с нашите сънародници, било при Свищов, било при Оряхово, защото Видинския мост явно не се строи, явно се забавя строителството му. Строи се. Насочено ли е? Нали, знаете, че по една случайно съм и член на правителство. Дунавския мост се строи много упорито от една испанска фирма, напреднала е доста, има известно, разбира се, закъснение от миналото, но в момента моста се строи много упорито. И сигурно скоро, до година, година и половина ще бъде готов. Но вие сте прав, че не може на Дунав, тая грамадна река, да имаме само два моста. Един може би при Силистър или при Тутракан, на най-тясното място, 700 метра на Дунав, един хубав мост. Не е зле да се построи, за да има пряка връзка с нашите сънародници в Бесарабия. При Оряхово и Свищов ще бъде далече. Ще бъде далече. Далече от тяхния крич, от на запад. Но при Тутъркан или Силистра е просто прекрасно да има едно. Може. Но сега има ферибот, но... Ферибот. Хубаво, имаш постоянно, може да минаваш. Намират се начин. Да, нека да чуем други зрители. Ало? Да. Слушаме. Добър ден! Добър ден! Господин Димитров. Добър. Професор Димитров. Обаждам ви се от Варна. Варна. Преди известно време, не мога да ви определя точно, се излъчваше един филм по телевизията, където се даваха корените на българите. От